Така, здравейте на всички, които ме гледат. Аз съм Quick и в това видео ще ви покажа как да се инсталирате мода Tropicraft на Minecraft. Версията, която се изисква е 1.6.4. Нали, влизате в този сайт, линк ще дам, и теглите Minecraft Forge и Tropicraft. Ето тези линкове. Аз вече съм ги изтеглил, така че няма смисъл да ви показвам. Ето това ще ви се изтегли. Така, влизате в Майнкрафта. Ще си там ника. Отивате на New Profile. Така си пишете, нали, името. И избирате версията 1.6.4. Давате на Save Profile. Давате, нали, на профилчето там. Пишете работите. И стартирате Майнкрафта. Малко ще се забавим с стартиранията на Майнкрафт, но така е. Така, след като вече едитнахме профила на 1.6.4, затваряме и ето, инсталираме Forge. Ето, инстал клиент. Искате OK. В момента се инсталира Forge автоматично. И чакаме да се инсталира. Така, успешно се инсталира. След това пускате отново Майнкрафта. Така, давате на Edit Profile. Тук пак Вичко може да напишете приоритетите. Не е задължително да сте Вичко, нали? И ето, избирате Release 1.6.4 Forge. И давате, нали, Save. И стартирате да видите дали ви работи Forge и въобще дали ще ви крашне Майнкрафта. Така, вече имате Forge. Виждате, няма крашове. С това отивате в Minecraft папката, някакъв пайл реши да ми спаме. Пишете процент up, да, процент. Влезете в точка Minecraft. Mods. Twinrara. Mods, така. И поставяте това всичко ето тук. В папката Mods. Тей. След това стартираме Майнкрафта. Отново. Нали? За да ви покажа, че мога да работи. Натискате Play. Да го пусне по-бързо. Така. Изчаквате го, задължително го изчаквате. Да, много акцес. Дам cancel сега. Правите на свят, правите се на каквото си искате. Няма смисъл да го обяснявам. И мода е готов. Нали? Ето. Да, погледните. Виждате, има тук работи, джинги-минги, бамбуци, листа, места, мищова. Ето. Това беше от този туториал, хора. Ако съм помогнал с нещо, се абонирайте за нас и до виждане.